Здравейте, господин Андреев. Вие ли организирате днешния протест в защита на разкопките край Поклонник? Да. Защо решихте да организирате такъв протест? Защото разбираме, че това, което е нашето желание, да се запази това, което е намерено на място, т.е. сградите, които за нас са изключително важни за културно-историческо наследство и за развитието на икономиката в региона. А това са именно банята, черквата, гробницата и тухларна, която са произвеждали по това време и са продавали тръбопроводни тръби за вода, които са изключително така ценно нещо, което е намерено в бута, но не се информира обществото, или т.е. държи се обществото дезинформирано и това спомага за постигане на целите да се мине точно през тези обекти от трасата на магистралата. Затова и нашите притеснения са такива и затова го организираме това. Тоест, организацията беше в подкрепа за запазване на място на тези находки от скап топара, но в последствие го преобразувахме в протест, защото разбираме, че всичко е предрешено. Тоест, всичко това, което се пуска от политиците в медиите, е просто забавяне на положението, да може да напредне строителството на магистралата до обекта и да се каже, че вече варианти няма. Така го виждам от това, което се случва на място. Добре, наскоро излезе такава информация, че може да се изгради виадукт и разкопките да бъдат запазени. Вие приемате ли тази? Само, не, за мен това не е никакъв вариант, защото едно ви казвам. Онзи ден, когато тихме да проверим, а не да протестираме на 1 май, дали машините работят, дойдеха доста семейства с малки деца и като видях интереса на моите хора, на децата, на обекта, си представям как отгоре минават коли и камиони и автобуси и тайнат главите на децата. Не знам кой родител обича да види подобно нещо. А най-малкото и не виждам как ще може да се социализира обекта, т.е. нашето желание да се социализира, да се вършат сградите на 100%, за да могат да се експлоатират и съответно от това нещо да произлезе това, което ние очакваме, да се развие културно-историческия туризъм и да се увеличи брутно-вътрешен продукт. Интересът наистина е много голям към този обект. Трябва ли да се проведе референдум? Ами, за нас това е задължително, през което трябва да се мине. Ще ви кажа защо. Защото гражданите на Благоевград имат право да изразят своето мнение, дали да имат възможност за развитие на икономическо развитие на общината и те да са така, да се възползват от това нещо и да имат възможност да кажат, че са за запазване на културно-историческото наследство и националното богатство, което имаме на територията на общината. Излезе информация, че Бойко Борисов ще дойде на мястото. Така ли е наистина? Нямам представа. Бойко Борисов не ме информира за своите намерения. Чувам го и аз това нещо от различни източници и различни медии, но с мене никой не е потърсил връзка да се срещне, да коментираме или да ни чуят на место какви са ми претенциите и опасенията. Така че по момента нищо не мога да кажа по този въпрос. А колко души очаквате да се включат в протеста днес? Ами очаквам да има достатъчно, за да покажат гражданите на община Благоевград, че застават за тази идея, това нещо да бъде запазено и съхранено. А да чакаме ли някакви изненади днес? Като например? Ами да се включат. Какво за вас би било, представлявало изненада?